И здравейте, приятели, днешното видео ще играем Brawl Stars. Хайде да започваме. Има много яки герои и сега ще видите. Имам 84 героя, 8 легендари, всичките епик герои ги имам. Имам с много купки герои. Не съм играл в Brawl Stars от една година, аз играя от 2021 година. Играя от 5 година, ама една година не играх. Демек 4 години съм играл. Другите не съм ги играл. Аре да почваме. Трябва. Аре бе. Браво е, Спайк. Направо искам да остана на трето място, защото с Спайк не съм чак толкова добър. С Кроу съм по-добър. Ще играем след няколко игри с Кроу. Не съм чак толкова добър с Спайк, колкото с Кроу. Не знам защо. И с Драко съм добър. Бибито свети. Аре да. Не. Нищо. На четвърто място сме. Ай. Отваряме. Супер епик. Това е епика. Да видим 200. Нов скин. Бери. Дори не видях скина. Супер епик. Митик. Легендари. Аре да видим. Супер част. Бо. Super rare. Super rare. Super rare. 100 монети. И да видим. Тук да видим. Ще се пандирам. Legendary там. Rare, super rare, epic. Mythic. Legendary. Legendary. Star Power на Мистер Сапан. Нямам ничего, за да се намеря друг само. Нищо аре. Да продължим някакво. Ако искате още такива епизоди на Brawl Stars, абонирайте се. Имаме 72 абоната. Трябва да стигнем 300. Аре 100 да стигнем ние, че не знам. Ако стигнем 100 абоната, ще кача видео как празнуваме 100 абоната. И вие пишете какви ще игри да играем. Аз искам много да снимам видео на FIFA, мисля. Да видим, на 7 място сме сега. Да видим. Трябва да сме пак на четвърто или 5 да сме. Всеки на 8. Всеки. Нищо. Защото имаше много силни герои там. Аре другата игра да играем с Кроу, че е по-силен от Спайк. Според мен е вашето мнение, си е вашето. Според мен е Спайк. Аз не съм играл толкова с Спайк, колкото с Кроу. Да видим. Да отворим тези двете кутийки отдолу. На четвърто станахме.
С Кроу 100 на 100 от няколко решил само на първо място. Ако... Не знам ако вземе също е това. Не. Нищо арен на трето място. Трето място си е трето нищо. Отваряме. Ревърс, ревърс. Епик. Епик арен. Не. Хайде да вземем Кроу вече. Защото... Мисля и Картамара и Кроу ще взема. Имам тук много героя. Кроу да взема. Че ми е по-лесно с Кроу. Нямам други скинове. Този го купих за 79 джема. Ама не знам. Искам да си купя за 229. Не да почваме. Аре да почваме да видим. Цяло ми са те, само може би ще видим на място. Аре. Аре, малко му остана. Не. Айде. Това ще ги кача днеска. Да знаете, ако искате парт 2, парт 3, парт 4, който напише на... Ако има 10 коментара по Brawl Stars или други игри, ще играем. И която игра искате или епизод. Да видим. Тук никой няма. Ако никой не коментира, направо играем пак. Или ще играем FIFA. Аре да продължим. Ако му скоча на Едгар, не знам. Айде. Ами не да. Едгар има 10. Нищо. На пето място си е пето място. Аре да станем първи с Кроу. Ама Едгар трябваше да не ускоча. И така. Защото нямаше как да го взема. Това е труден Едгар. За малко. Аз мисля как игра ще смена. Първо. Пред Brawl Stars беше по-яка, като се отваряше мегабокса. Например, ако ти са падни 5, не ти са падаше герой и не ти са падаше както сега скинове, а ти са падаше герой, като ти са падни 6 или 7, 6-7 и... Ай, на трето сме. Не, Нита ще ни убие тук, не знам. Нита. Нита, стига да е. Ай, мегабокс. 9. 9 като списваше, 3 героя са падаха преди. Не знам. Стават няколко. Да вземем консулите. Куда правя? Аре, последна игра да играем, че... Не знам, друга няма да игра. Това ако не остане... Това игра ако не остане на първа, не знам. Трябва да остане. Ако останем, всички трябва да ни се абонират. Трябва да се абонират. Който гледа това видео, трябва да се абонира.
ако стана сега на този място. Ама без да гледа. Просто. Направо ако бия, съм на първо място, трябва да тук в кастите за малко после ще отида. Айде на писта. Let's settle this beef. Айде да видим. Айде никой не може. Да аз отивам да търся някой. Това не е да остане на първо място. Ами ние се разбрахме на това. Zato, че първо трябва да остане. Никой. Знаех се на това. Нищо. А ти как? Не ще абонирайте се. И това ще бъде видеото. До виждане. Се абонирайте, скажете и